Здравейте хора, с мен е Венци, аз съм Ники и днес играем Майнкрафт оцеляване епизод 1. С този клип ще снимаме и двамата. Да, сега събираме дърво. Да, и събери малко дърво, ще отида само да направим една кирка ни трябва. Един workbench. Събрах ти дърво. Аз ще направя крафтинг тейбъл. Аз Окей. Workbench. За какво да го използваш това? ми workbench се нарича workbench. Тут на крафтинг тейбъл по-лес. Не знам, аз го викам workbench. Аз ще намерим камък и ще почна да копая. Ти намери храна и събери малко дърво. Ако искаш първоначално да ми пуша де дупка или... Много ясно. Мислим, че не се чуваш, така че не говори малко по-силно. Ети една кирка, бе. Аз имам. Иши камък за нещо, трябва ли? Дай ми. Колко ти трябва? Трябва ми. Дядам, да си съберем. Сега че му удариш, аз също. Няма. И аз скопам. Това път дърво, бе. Аз ще скопам така. Аз отивам да си направим една каменна кирка. И ще направим една брадва. Окей. Ма спри си звука, бе, бате. Добре. Ще спряме звука. В смисъл, другия клип не знам дали добре ме чувахте. Аз си спрех звука. Май не се чувах много добре в другия клип. Венцо, трябва ми едно камък. Аз събрах 14 камъка, сега ще дам. Колега, 15. Колега, дай едно камък. И чек само си направим такова. Добре. Трябва ми за брадва ти направим. Ето аз направих спокойно. Окей. Ей, печка ще направим. Добре. Направи един чест, за да може да остане ненужните ми неща. Окей, само. Аз искам само една кирка и пръчки. Да си имам мен, ако намерим кол да си направим торчка. Един чест ли да направим? Да, колко за начало, да остане. Ето така и ето и печката. Сега да почнем. Ще направиш един меч. Добре. Точно 2 камъки имам. Аз купим тук дърво. Опа. Да искам. Според мен, знаеш, че енчантната брадва, Diamond брадва е по-силна от Diamond меч. Да. Кокошка. Къде е? Дръж. Ето, бие бе. Ето. Ети ме. Ще имам да копаем. Ети месото. Не бе, за какво ми? Очи го ставим чест. Сложи difficulty на макс. Защо? Да е по-интересно. Ох, ще го служи. Добре. Difficulty даже добре, че ме посети, не го бих се даже. Така. Да, сега още 5 часа бата. Зомбита. Не. Вечерта, като се стъмни, се спалват доста. Маре, сега търсим такова, че ние не имаме толкова време да направим. Какво? Дупка си направим, аре. Да правим, ето. Добре. Значи, готови сме. Аз ще крафтнем една врата. Тук има гравел. Тъпо. Това е гадното. Добре, аре стига. Сега направи долу дупката. Па екстра, бе. Мама не готов гравел тук. Така. Сега да не попадне само. Няма да попадне. Така, добре. Не е грозно. Стой. Опа. Така. Чекай, аз сега ще направим кол. Аз тук ъгълчето, че копам надолу. Ама ти ще ми можем да ядеш кол? Да, бе, сега ще идем. И ще брадва. Не. Окей. Аз трябва да направя на кирка. Например едно. Камен? Да. Добре. Сега тук правя кол. Иш ли моята да е, защото е малко така изхабена да имам по-много? Аре, дай ми, аз и без това не взимам. Ето. Аре, бе. Не би дал нещо стои. Аре, бе. Ето. Ето. Ако ще да паузираме клипа, да се развием малко.
Вземи си това. Кое? Там оставих кола при факли. По печката? Да, аз ще направим такова. Какво да позираме? Не се развихме вече. Чак толкова не сме. Ето сега ще направим и врата. Аз ще осветим само един торч в това долу и другият ще го изхвърлим за мината. Не бе, сложи два долу. Защо два? Няма смисъл, един малко не е дупката. 10 секунд това за много безимен, че го стане тук. Там си го остави бе, горе. Ама като цъкнем бек, Виж моето къде. Ваде, не виждаш. Къде? Би го е там горе. Те са... О, сори. Аз попаднах в дупката. Дай Ти не най-бой дупката. Тит! Съжалявам. Аре, би го дебе. Така да е, съжалявам отново. Стига само. Аре, това не може да умре, бе. Ето, торча стига, виж. Пати педал, това не ми даде. Няма дали стига. Я тук не мога така, разгиб. Не знах, какво това надолу, бе, бате? Тук правим мина. Ние където са ни леглата, бе. Помни, че направим още на стаи, готово. Чекай, стой, че направим една там след стойче. Трябва ни още торчове, така че. Ми ще сложим от дърво. Ходи пренеси нещата долу направо. Чекай, че аз правим такова тук. Стайчката. Спалня. Ма ние нямаме легла. Нищо бе, само... Къде му? Майко, вода! Аре! Излизай оттам. Спира я. Сега ще спрем. То бе... Аз само такова копам нещо, не мога да... Сигурно клипа ще се казва за нея. Гледай, ще стана! Това тъпото. Ти нямаш пак. Пак! Стига, бе! Не, бе! Да, клипа се казва наводнение, хора. И така че става, сега не мога. Бате, тук то грабва ти ми е майката. Вратите са някакви много яки. Да. Охо, айрон. Ти значи навън стана тъмно. Не тъмно, дай газ. Бе, ти включил ли си онова там? За да става тъмно. Дифкът съм го включил на макс. Що толкова бъдете? Братче, намерих айрон. Да е! Ме ми трябва брадва. За какво ти айрон, брадва? Имам само 8. За тебе айрон кирка, за мен айрон брадва, е готов. А другото, че направим един айрон меч на тебе да му да... Да убивам. Ти само копаш, де. Аз обичам да копаш. Това не е хобито в Майнкрафт. Не обичам да съм мините. Ети. Намираш ли нещо за са? Айрон съм. Сложи печка. Чика. Сега 40. Къде са? Чик сега. Къде? Аре да ни е му бечка. Да е вградена в стената, искаш ли? Ето. Аре напред на дупка. Все. Ма не така. Покри го това. Махай го. Тук, отгоре. Така. Що? Това е такова. Грава. Да, бе. Голедни. Падна. Тук сложи. Тук. Тук добре стои малко. Сега че изкопим и отгоре, че сложим едно блокчето. Да, сега че падне. Няма. Гледай, отгоре е празно. Иди догоре. Така. Окей. Вградена вата. Какви са терикати, обаче. Така. Слагам айрона, обаче с какво, че го спечеме. Това е колко за да си спече малко. Честа, къде е? Горе ли е всичко? Нищо не съм сложил, сега че ги сложи нещата. Отивам горе. Няма нищо горе. Не, трябва ми дърво малко. Ела вземи. За кол. Какво? Ела вземи, бе. Аз ще разбирам много кол. Овца! Ела, къци. Бия ти са. Ма не мога с ръка. Не е лиша, че бим с пръчка. Еси. Кучето, това е малко, извинете хора.
Малко по-яко, че трябва да сега какво се прави. Така. What the fuck, тук намерих някакво само не знам вътре. Верно. Къде е къща? Изкара ли от вратата? Да, изкарал си. Ей, че стана тъмно, аре, идвай. Вече стана. Мари, идвай, бе. Аре, идвай. И сега гледаш някакво зомби бати, който за тебе. О, Аз се плашил много често от зомби. един път един крипър застана точно. Да, това го най-мразим. Къщата ми влезе крипър. Тогава се усерим. Я надолу какво е? Бах, колко ще ги ровил надолу, бе. Еба! Че му викаме вече Ники Кръто. Он рови като такова. Що да се прави? Лява, до тук ли си стигнал? От 3 айрон, що си направим кирка? Трябва ли? Направи си кирка. Дън. Сериен убиец. И сега ще го пречаква, тук ще го отрепи. Кой бе? Не бе! Дико. Нападнахте. Ох. Ще изстанем на това ниво, за да може ако намерим кол. Папа ще продължим надолу за диаманти. Умрех? Не съм ти взимал нищо. Но за какво му би? Ти ме удари преди. А ти видя ли как идвах за теб? Не. Клекна ме така. Так. Не, сега ти мен не ме убивай, да знаеш. Нямам нищо, как ще убием? Окей. Айде, идвай си ги взимай нещата. Кирката ми е най-важна. Там ти. Тук. Защо тук ме сложи торч? Защо не? Аз не крафна още един чест. Защо ти не крапнеш още торчо? Защото не знам. Така, готово. Направи още торчо от дърво. Аз си взема малко айрон. За брат 2. 3. Добре. Тук имаш 6 ден. А с другите работи ще направим. Един Меч. меч. Добре, имам вече едно. Много бързо гори това обаче. Ще сложим още едно. Ти какво правиш? Кол. Обаче клипа стана 13 минути, така че... Да, и хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви харесва и до другия път.